тази изложба участват художници, които са родени след 1950-та до 1970-71-та максимум и втора година. И това са тези поколения, които най-страстно и най-силно желаяха промяната. Тези поколения, които искаха и много бързо се отвориха към света. Това са тези поколения, които искаха да променят естетиката, да променят доколкото се може нещата и в изкуството, и в политиката. Те си имаха своите битки и своите политически пристрастия. Имаха спомена за миналото и изключително големи надежди възлагаха на бъдещето. Разбира се, имате своите разочарования.